Снимате, интересно обясняваш, бата, как да не те снимам? И какво предните гуми не хапат? Не хапат. Нови съм поръчал тогава. Взимай го това, взимай го оранжевия. Славчо! Славчо, качи се отгоре, бе! Ей! Славчо! Чакай, че Ваня идва. Айде, Ванчо! Ти ли е? Не, бе. Ама бе! Клати ми се леко букса. Симе го то оранжеви, ето! Е, Софчо, те машини се возят отгоре, не се бутат. Качи се отгоре, бе! Ето, бати шпикеравата, не мъкна, разреши ме. Защото ме дразните, бе. Качи се горе. Не верам, че го качиш. Ева, снимаш прата, го можеш. Софчо! А, качи се, виж, снимай, бай. Абе, какво си направил тук, бе? Брат, нека в прак и аз не знам кой го направил. Като диво прасе, брато. А? Какво е станало тука? Косьо, искаш ли го пробиеме? Какво не прата го? Какво за дървото ли, бе? Лейли, че се разсърди, бе, човек. Моля те как кората да му вземеш, разбираш ли? Ама такова, че поне пас си върнал в последния момент, брат. Не бе, това не има вадане. Не, не има вадане. Гасне ми, бе. Не мога да нищо направя.